Здравейте! Аз съм Симона Кръстева и вие сте с Арт Детектив. Националната галерия организира мащабна изложба, посветена на изкуството на българският художник Жорж Папазов, чийто творчески път го отвежда от Ямбол до Париж. Изложбата отбелязва 50 годишната от смъртта му и може да бъде видяна в двореца до 19 март. Куратор на изложбата е доктор Мария Василева. Тя е и автор на нов каталог, в който са поместени нови и неизказани факти от творчеството на Жорж Папазов. Здравейте, първо да ви благодаря, че приехте поканата да участвате на Арт Детектив. Аз благодаря за поканата. Изложбата на Жорж Папазов, където се намираме в двореца, е посветена на 50 годишнината от смъртта му. Колко експонати са включени в нея? Да кажа така, включени са достатъчно произведения, за да можем да представим Жорж Папазов в цялата му пълнота, да го покажем и хронологично от най-ранните работи до най-последните работи, а също така да покажем всички цикли и теми, по които той работи през годините. Това е целта на изложбата и това е първата голяма ретроспектива всъщност на Жорж Папазов въобще. Как бихте описали изкуството на Жорж Папазов на световна сцена? Изкуството на Жорж Папазов е наистина една капсула на модерното време. Един невероятен представител на тази епоха, в която се случват толкова много неща, толкова много експерименти, отварят се вратите към новото в изкуството и той събира в себе си всички тези нови търсения. Ако човек гледа предубедено, ще си каже, че работите му са страшно различни. Има и кубизъм, има и футуризъм, има и конструктивизъм, има и сюрреализъм, но в края на краищата се получава едно цяло и хората, които поне малко познават изкуството на Жорж Папазов, виждат, че всички работи принадлежат на един художник. Това е интересното при него, понякога го сравняват с глава лук. Много пластове, много слоеве, но едно компактно цяло. Наистина той е човек, който не се е спирал нито за секунда, опитвал е различни неща, винаги е вървял в крак или крачка напред от световните тенденции, поне със сигурност успорено със своите съвременици, особено 20-те и 30-те години. В Париж Папазов е една легендарна, много разпознаваема фигура, така че спокойно можем да кажем емблема на модерното изкуство. Точно това щях да попитам, може ли да го наречем модернист? Да, той е типичен модернист, типичен представител на модернизма, на епохата, която не иска да стои в един коловоз, не иска да се придържа само към нещо установено, а да търси, да отрича това, което вече е постигнато, да открива нови неща и всичките тези нови неща водят всъщност до откъсване на картината от реалността. Това е неговото верио. Той не иска да пресъздава неща, които виждаме с очите си, а да ни накара да попаднем в едни светове, които са съвършено различни, които са непознати, които са неговите лични светове и успява да го постигне много добре. Папазов е един от малкото българи, който е познат нали, на световна сцена, но той е правил няколко опити да се върне в България. Бил е в София, Загреб, Прага, Мюнхен, Берлин, Женева, Стокхолм, Нью-Йорк. Местеното от един град и от една държава на друга, оказва ли е влияние на неговото творчество? Огромно влияние. Той наистина е човек на много държави, човек, който е попил най-ценното от местата, където е пребивавал. Всъщност историята на Папазов е почти невероятна. Той тръгва от малкия Ямбол, да, ние наричаме Ямбол люлката на модернизма, но все пак да се дадеме сметка, че става дума за измеренията на България, на българския модернизъм, на нашата действителност, края на 19-ти, началото на 20-ти век. А като последното дете от едно сравнително заможно търговско семейство, той е изпратен да се изучи по света, не с идеята да става художник, но така се получава при него. Отива най-напред в Прага, където записва в едно училище, учи архитектура и по-скоро парково строителство.
там са първите му опити с акварела и ние за щастие имаме работи от този период, които се съхраняват в художествената галерия Жорж Папазо в Ямбол и са показани в изложбата. Там се отваря за него света на рисуването въобще, след което попада в Берлин, в Мюнхен и очевидно човек с невероятен талант и с страхотен усет към новите неща, с интерес към новото, защото много бързо успява да попие всичко, което се случва в Германия. А Германия по това време е просто люлката на модернизма. Там са най-големите художници, най-голямите изложби. Там той вижда работите на Клее, на Кандински, на големите имена по това време. На Франц Марк отново успяхме да намерим едни малки рисунки, които са от този период. Това е изключителна рядкост и показват много ясно влиянието на германския период. За кратко едно училище на един американски художник Ханс Хофман и вече готов да бъде в Париж и да бъде в първите редици. Почти веднага си намира галерия във Вен Распа и оттам започва страхотното му пътуване наистина и към неговото собствено творчество и в интеграцията в света на изкуството, защото Париж кипи и ври. Нали? То не е толкова лесно да отидеш там и да си намериш галерист, да намериш хора, които да те поддържат, да те подкрепят. Там той общува с най-добрите художници, защото галерията му работи с най-добрите художници. Още първите изложби, 27-ма година, можем да видим каталози, в които името на Папазов е редом с името на Пикасо, на Дега, на Дали. Всички тези хора върват ръка за ръка. Разбира се, като говорим за ръце, ръка му подава и Жул Паскин, другия български художник, който по това време вече е установен в Париж и той го въвежда в средите. Но Папазов има огромния заряд, огромния потенциал да бъде открит и да намери своето място. Да се върнем на проекта тук в Националната галерия. Каква е каузата на проекта и също така колко дълго време ви отне да съберете всички тези части? Споменахме, че са на частен колекционер. Колко време беше подготовката на проекта? Каузата, разбира се, която вече споменах. Всъщност аз бях поканен от господин Георги Василев да напиша монография за Папазов. И така започнах да се занимавам с Жорж Папазов. Това беше някъде преди 5 години. Имах възможност да пътувам по света, да се запозная с много архиви, с много писмени източници, да видя много произведения на Папазов в световни музеи, в частни галерии, в частни колекции. Така че мога да кажа, в книгата, която издадохме в следствие на това изследване мое, е включена почти цялата фактология, свързана с Папазов и са открити страшно интересни неща, точно за неговото място в света и за това как той комуникира с страхотни хора, които са негови поддръжници, колекционери, които го харесват, които му помагат да организира свои изложби не само във Франция, но и на много други места по света. И изложбата дойде като някакво естествено продължение на тези усилия. Искаше ни се все пак българската публика да може да види наживо, не само в книжно тяло, неговите работи. И естествено, апетита винаги идва с яденето. Нали? Искаш и още, и още, и още. И сега даже не съм доволна, защото има още работи, които могат да се покажат. Но все пак мисля, че успяхме да събереме много работи. Работата по самата изложба продължи около 6 месеца активно, но започна преди една година, благодарение на поканата на Националната галерия, на желанието да работим по този проект. Не е лесно да се направи такава изложба, струва много пари, има организационни трудности и проблеми. Искахме на поканите и на билборда да присъстват повече световни музеи, например Модерна музея в Стокхолм, където има 40 работи на Папазов. За съжаление не успяхме
да вземем от тях работи или от Сент-Етиен. Но ето, аз казвам и пак го казвам, това е само началото на пътя. Надявам се, че от тук нататък, след като фактологията е събрана в монографията и някакви анализи са направени, след като сме показали тази изложба, ще има млади колеги и не само млади, които да продължат делото. Но амбицията, каква е амбицията наистина да покажем Папазов на света? Ние не го правим това за нашата собствена слава и удоволствие. Убедени сме в неговите качества. Освен това виждаме възможностите, които неговото име разкрива. Не случайно с такава лекота направихме един почетен комитет към изложбата, в която влизат представители на Френско посолство и на германски, на Гьоте институт и на Швейцарско посолство. Много страни са заинтересовани от това името на Жорж Папазов по някакъв начин да стане по-видимо. Така че ще работим от тук нататък, дали тази изложба или в някакъв друг формат, името на Папазов да бъде изнесено навън и да се организира подобна изложба някъде другаде. Знам, че не е лесно, пътят е дълъг. Ако ние не представиме модерното ни изкуство, няма как да убедиме хората, че нашето съвременно изкуство има дълбоки корени, че има сериозни качества. Много интересен прочита с огледалата и с текста. Да. Как се роди идеята? Разкажете ни малко за този проект, тъй като до сега не съм виждала в България по този начин да бъде прочетен и да бъдат осложени текстовете. Да. И е хубаво да кажем и на зрителите, че изложбата се посещава страшно много от млади хора, между 30 и 50 години. Не знам дали има пропуски или не, но със сигурност отзива крайния, който аз виждам от моето поколение, от хората около мене, е доста позитивен, за което поздравление. Да, благодаря много. Идеята се роди в работа с архитектите Надя Корбот и Кирил Аз. Ние бяхме категорични в едно нещо, че не искаме да правим хронологична изложба. Не искаме, защото залите не позволяват такава ходова линия. Те са много странни. Има 7 зали, но се влиза по средата, така че човек трябва, може да избира дали да тръгне наляво или надясно. И затова едно хронологично построяване на изложбата би било много, много трудно. И второто нещо, в което бяхме убедени, че не искаме да има много дълги текстове. Защото аз малко съм се уморила вече от изложби, в които хората просто четат някакви текстове. Наистина искахме да оставим зрителите да преживеят творбите на Папазов. А който иска малко да прочете повече, да има и кратки текстове, които да обясняват нашата концепция. Защото тук всяка зала има отделна концепция. И това беше другото ни желание. Наистина, във всяка зала човек да попада в различна атмосфера. Така се е движило и творчеството на Папазов. Има цикли, върху които той работи 20-30 години. Отново се връща към една и съща тема. Продължава така, че и по тази причина да се показва някаква хронология също би било трудно. Точно заради това преплитане на различни теми, които той започва, връща се отново през години и продължава да работи върху тях. Даденостите, архитектурното пространство, тези толкова интересни зали, които обаче са много сложни за работа, защото в тях има камини, има и огледала. Всъщност, само в 2 от тези зали няма огледала и там трябваше да направим огледала, за да си осъществиме идеята. Иначе навсякъде те присъстват и те са страшно доминиращи, защото имат огромно присъствие. Човек се отразява в тези огледала, погледа винаги попада върху огледалата и те намериха невероятен начин как да използват тази даденост, така че да я свържат и с идеята за сюрреалното, нали? Това бе всичко от мен, Симона Кръстева. Не пропускайте да гледате Art Detective всяка събота точно в 19.30, както и да ни слушате във всички подкаст платформи.